В студиото Лъчезар Богданов, Васил Велев. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Поканихме ги по една тема. Тя за зрителите може да прозвучи странно, след като дълги години наблюдаваме, че сме на дъното по доходи, с най-мизерни възнаграждения, заплати, минимални и средни. Защо, когато имаме един бърз, осезаем и сериозен ръст в проценти на догонване, това в един момент може да се окаже проблем. За кого може да е проблем? Погледнахме и един анализ на Лъчо Богданов с статистика. За последните 3 месеца на миналата година нивото на заплати е с 13% по-високо от същия период година по-рано, а за цялата 2023 по предварителни данни увеличението е 14,5%. Аз бих се зарадвал. И първоначално се зарадвах, че такъв е темпа на възнагражденията, но винаги има едно но. Ното от вас, господа, добро утро и от мен. В какво са рисковете? Къде виждате рисковете? Аз винаги съм си представила, че когато бизнесът вдига заплати, значи има възможност да си го позволи и да го направи. Нещо различно ли се случва в момента? Защото чуваме, да, такива предупреждения, че добрата новина може да се върне като бумеранг, като проблем към нас. Господин Богдан. Аз още малко данни. Не е само последната година. Заплатата средната в България се удвоила за последните 6 години. Ако гледаме 10 годишен период, 2013, имаме 2,5 пъти увеличение на заплатата. Това, което обаче продължава да е вярно, е, че нашите заплати все още са най-ниски в Европейския съюз. И една от причините е, че в другите източноевропейски страни, особено тези, които имат бърз икономически растеж, там расте също доста бързо. В Румъния и в Литва около 3 пъти пак за 10 годишен период. Тогава защо тук да е Латвия, лошо 2 пъти. Значи то не е до лошо. Въпрос е, че това е възможно само когато бизнеса успява да инвестира, да става по-производителен, така че да може да плаща по-високи заплати и да продължава да е конкурентоспособен. Тоест, при нас бизнес, няма, който не може, го няма ще страда. Това условие, така ли? Има го. Отговаря на темповете. На макро, ето това е отново въпроса. На макро ниво го има. Българският износ за последните 10 години се е удвоил и на стоки, и на услуги, даже повече от 2 пъти е нараснал, което означава, че някаква част от бизнеса успява да е конкурентоспособна, успява да инвестира, успява да е високопроизводителна. Друга част обаче, някои предприятия, отделни сектори изпитват много сериозни и ще продължат да изпитат. Това е и моето по-скоро, не знам дали е притеснение или то е и хубаво, че натиска за дигане на заплатите според мен ще продължи и заради демографски причини. Няма млади хора и тогава тези, които не могат да плащат по-високи заплати, защото нямат идея как да са производителни, конкурентоспособни с по-скъп труд, ще им бъде доста трудно. Това е за мен риска в следващите години. Пак казвам, за тези, които не инвестират. А на макро ниво, ако цялата икономика спре да инвестира, спре да се влагат нови технологии, да ставаш по-конкурентоспособен, тогава на практика ще имаме страдания за всички. Но вярна ли е логиката, щом бизнеса може да плаща с 14% и половина увеличени заплати спрямо предишната година, значи може да си го позволи. Който не може да бъде високотехнологичен, конкурентен, отпада по така естествени причини и всъщност не е конкурентен и не трябва да го има. Това е така и не отскоро. Всъщност 14% са в администрацията нараснали доходите, в индустрията са 10%. И напоследък всъщност административното увеличаване на заплатите изпреварва това, което пазара може да даде. В средносрочен план ще продължи безспорно да бъде така, не само заради демографската катастрофа и недостига на човешки ресурси с всяка квалификация във всички сектори, но и защото имаме догонващо развитие, защото сме един пазар. Ние имахме много голям спад на брутния вътрешен продукт, на доходите през последните 10 години на миналия век. Ние тогава изживяхме нашата велика голяма депресия. Над 30%, това вече се забрави, но ние тогава другите средно европейски и източноевропейски страни задържаха и вървяха нагоре. Ние се срутихме с над 30%. От тогава ние догонваме. Догонвахме с добри темпове, даже и по-бързо от останалите. В периода 2005-2009 година са годините на най-бърз растеж. От тогава
всъщност нашия растеж е по-бавен, отколкото е в останалите източноевропейски страни, но пак достатъчно по-бърз спрямо Западна Европа. Само в скоби, и доходите се сближават. В скоби, аз си спомням, когато госпожа Нинова беше министър на икономиката, тогава ни казваше, че ние сме в Европейския съюз рекордьори по ръст на индустриалното производство. Рекордьори. Да, имаше такъв период. В момента обаче ние сме в спад. Ние имаме двуцифрен спад на индустриалното производство. Имаме срив на експорта. Минус 15% е за януари. Като за Европейския съюз е по-голям, отколкото за трети страни. Европа е в стагнация. Основните партньори на България, които са Германия и Италия, са на нула или даже на минус. И съответно, оттам българската индустрия в момента е в криза. Ние сме свидетели на масови съкращения, не само във връзка с енергийния преход, но и с цените на енергоресурсите, но и с по принцип зелената сделка и безбройните регулации. Другите сектори, в които и това ще бъде не краткосрочен проблем, за който трябва да се подготвим, който въобще не се адресира в момент. По-висока безработица очаквате ли, която да намали разходите за труд във всички сфери? Да, тази година няма да имаме този ръст на възнаграждението, какъвто беше последните две години. Не само заради инфлацията, а и защото индустрията е на минус. Ние имаме съкращение на хора. Имаме предприятия, които са в машиностроенето, електротехниката, електрониката. А кога се обърна това? Говорихте тук за липса на работници, за развързване на режимите за внос липсата на работна ръка. А сега изведнъж казвате, не търсим, съкращаваме. Нали нямаше хора, нямаше работници? Липсата на работници ще продължи. Липсата на квалифицирани ще продължи. Всъщност половината от родените преди 18 години не завършват средно образование. А тези, които са в 9-ти клас, половината от тях са функционално неграмотни. Такива не търсите. Не, и такива се търсят в сектори с по-ниска квалификация. Но това е ресурса, с който се разполага, с който икономиката разполага и с който трябва да прави висока добавена стойност. Добре, но понеже анонсирахме темата като риск ли е нарастването на заплатите, значи какво излиза, господин Велев, че основният проблем не е ръста на разходите за труд, а това, което вие казвате, криза навън, партньори, които са в стагнация наши и невъзможност на бизнеса на практика да гарантира по-висока производителност, да се преориентира и пренастрои така, че производителността момента, на труда да изпреварва разходите. В момента риска е това. Липса на поръчки, липса на пазари, липса на търсене. А в същото време очакване за по-високи доходи. Господин Богданов, отново тези сравнения са ми много интересни, защото ние говорим за изключително ниските нива, от които тръгнахме като доходи и опита да настигаме тези, които живеят добре в Европа. С какви темпове се движим от... Хайде да дадем пример с Италия, понеже виждам, че там нещата са интересни и те вървят нагоре по показатели, за разлика от Германия, например. Италия всъщност, да, е в малко по-лека, така да кажем, криза, отколкото е Германия последните 12-18 месеца. Но все пак, това, което и господин Велев спомена за Западна Европа и настигането, голяма част от настигането се дължи на това, че в Западна Европа ръста е нисък. Тоест, те изостават, а не, че ние ги догонваме. Сега изостават, нали, то всичко относително, но ръста на възнагражденията, пак да се върнем за моето сравнение с 10-те години. Ние тук сме два пъти и половина, пак казах, Румъния, Литва са близо три пъти, Латвия една-два пъти, Естония 80%, Полша 80%. В Западна Европа, примерно в Белгия, е 13-14% за 10 години. Германия е 22-3%. Тук е 200 и колко е? Тук е два пъти и половина. 250%. Плюс 150%. Но въпросът е такъв... Значи едно е да имаш бизнес модел, когато си в един общ пазар, но твоите заплати са примерно 5 пъти по-ниски, както беше края на 90-те и началото на века. Когато започнеш да се сближаваш, тогава вече започва да тежи това, че твоите партньори са не те издърпват толкова лесно. Ти тогава трябва да си конкурентоспособен, без да има... Не можеш просто да увеличаваш доставките към твоите партньори, ако те са в криза, освен ако не си по-добър. И тук е проблема за мен с инвестициите. България последните 5, 6 и всъщност и 10 години, но особено последните няколко,
е на дъното в целия регион на Централна и Източна Европа по инвестиционна активност. И не говорим само за чужди инвестиции, говорим и за местни инвестиции. Как да става бизнеса по-продуктивен, по-конкурентоспособен, по-високотехнологичен, ако като цяло се инвестира малко в икономиката? Защо? Ами, проблемите са много сигурно. Да. Това ще... Аз се надявам това да е тема на предизборната кампания, която ще започне. Е, какво може да се направи, за да имаме по-добра среда за инвестиции, така че да идват... За да е тема, трябва да го видим, че го има, защото на нас ни се обяснява как чуждестранните инвестиции са нараснали с 50%, а всъщност те са спаднали. Действителните инвестиции. Поискайте въпроси за кампанията, които според вас са важни и не трябва да се занимаваме само с чингиджиницата, която така или иначе пак ще има. А иначе, ако това, за което вие говорите, господин Богданов и господин Велев, не се случи, какво следва, ако бизнесът наистина започне да се задъхва, ако не става по-добър и по-добър, какво трябва да замръзват доходите, че ние и сега сме на най-бедните. Точно и сега така. Сме единствените, които получаваме под 10 евро на час, да, единствените. Така. И това е, даже и в момента сме около 20-25% по-ниско от Румъния и Унгария, които са в евро измерено с най-низките средни разходи за труд на час. Въобще не се сравняваме с тия, които получават по 50 евро. Да, на час, да, това, да не говорим за Дания и други страни, но да. Господин Велев хубаво спомена за грамотните хора. Имаме един много хубав сайт 265общини.bg, който поддържаме в института. Там ще видите, че в определени общини броя на двойкаджиите на матурите не е средния за страната, е три пъти по-висок от средния. С други думи, имаме цели региони, в които практически децата не могат да завършат средно образование. Какво говорим за висше, за инженери и така нататък. Така че имаме ето ви проблеми, които се натрупват и след това ще дойдат в бизнеса. Сега, това, което трябва да видим е, че това няма много други решения, освен бизнеса да инвестира и да става по-продуктивен. Иначе, натиска за заплати, той, господин Велев, казва, добре, ние няма да дигаме много. Само че, понеже пазара на труда е отворен, ако в други страни се дигат доходите, част от хората ще емигрират. И това е предизвикателството. Пазара е отворен. Ти не можеш да кажеш, ама в моята икономика, примерно, има стагнация, няма да дигаме две години заплати, ще ги дигаме с 1%. Ако в съседите или някъде, където е отворен пазара, дигнат с 10%, дайте това на е финала, имаме минутка до края на разговора. Ако искате важния въпрос по време на кампанията, който вие казвате, че трябва да не потъва, или който ще адресирате към следващия министър на икономиката, например, или индустрията? Важно е да си извадим главата от пясъка и да видим, че ние сме на дъното като инвестиции. Никога не е имало по-малко инвестиции в България, отколкото годината, която измина. И всяка предходна е имало спад и все по-надолу и по-надолу. Това е заради лошата бизнес среда, липсата на човешки ресурси с необходимата квалификация, изобщо на човешки ресурси, скъпата енергия, многото регулации. Ние колкото повече плащаме за енергия, толкова по-малко пари остават за заплати. Ние сега сме в първата третина по скъпа енергия, а Европа плаща 5 пъти повече, не 5% или 50%, а 5 пъти повече за природен газ, отколкото щатите. И се конкурира най-накрая на глобалния пазар. Ние имаме такса битови отпадъци, която са огромни суми и нямат нищо общо с битовите отпадъци. Имаме одит за микрофирми, което е едно паразитиране на съсловието на одиторите върху малкия бизнес. Имаме болнични, които са за неболни хора, но се плащат от предприятията. Имаме една камара такива административни разходи, които ограничават хем конкурентоспособността, хем намаляват частта от добавената стойност, която може да се даде на заплащане. Все пак, да кажем, двете години на много голяма инфлация приключиха. Даже в много индустрии имаме дефлация, спад на цените. Икономиката и правителството, и фиска, и бюджета трябва да се ориентират обратно към по-скоро без много инфлация, която да им помага да събират приходи и просто да растат автоматично. Това е макропредупреждението, което според мен трябва да имаме предвид за следващите една година и половина. Благодарим ви. Това е важно от гледна точка на еврозоната. Благодарим ви. Новините.